Да, бе, бе, това е архитектура. Тази речка е стилна. Имаме ли листа първа блокачка? Да. Идеално, чай, къде е? Къде е той оператор? Оператор отпред ли? Ще върнем. Ще говорим. Нема. Голямата камера в тази лак. Джони, погледи се на това. Обясни му. Слушай, слушай. Назад, да. Чак, стой. Стой. Там има един човек. Там има един човек, кой се е целият бяла камък. Бяла камък, целият в бяло идеално. Ама излез от колата по-хубаво. И там ще спреме да говориме с него. Да. Не, вие ще говорите ли с него? Да, ще спреме да говорим. Ще изгаса мотора и звука. Къде е? Ето го тук. Ето го, всички да. Звуки тук, добре. Вися, той нали малко е много. Хубаво. Вися, в този филм може и друго. Както се седиме ние, да. Звукорежисьора изведнъж отзад. Какво работите тук? А? Камени. Това е да. Ама не си, лицето си ти е така от това, от... Това много съмнителна форма има този камен. Какво ще става? А? Точно за това, което си мислите. Това, за което си мислите. Значи по снимката трябва да го възстановите. А то какво е? От какъв е камъка? Мрамор. А, мрамор. Може ли да видя снимката? А това е модела е от Мексико. Да, бе, това е нещо антично сигурно. Сигурно, да. А иначе тук са такива гробишни камъки. Да, на гробни плочи. Това се знае. Една скоро ще ни трябват три плочи. Ама... Рано още за вас. Поперечка винаги става. За колко време ги правите? Е, зависимо за колко време ги искате. Да. Да. Ами ние не бързаме. Е, никой не се е забързал до никъде. Айде да ги оставим хората да си работят. Да. Иначе джипката развива 320 км в час. Колко? До 320 км при свободно падане. Да. Ако я фърлиш от самолет. Или от скала от някакъв. Как тръгва? И само го пипнеш и тръгва. Айде, приятно.